Уважаеми зрители, в студиото вече е моя първи събеседник, госпожа Снежина Михова, директор на спортното училище в Велико Търново. С нея ще поговорим за приема през 2016-2017 година. Знаете, спортното училище бе открито възобновено наскоро, преди 4 години. Добро утро и добре дошли. Радвам се, че приехте поканата ми. Добро утро на всички зрители и на вас. Благодаря. Добро утро. 5, 6, 7, 8 и 9 клас всъщност приемате ученици в тези класове. Да. Колко и като брой са заявени, колко паралелки, нови ще има ли, какви видове спорт, успяхте ли всички така да напълните, така да го използвам този израз, и какво предстои от тук насетне за приема? Тази година много голям интерес имаше. Кандидатстваха над 60 деца от цялата страна. Специфичното при нас е, че кандидатстват може би повече деца извън община Велико Търново, отколкото от община Велико Търново. Имаме много деца от доста отдалечени райони на страната. Тази година също, даже още по-голям интереса. От Монтана, от Кнежа се явиха на изпитите много добри деца с много добри качества. Също от Сеновград имаме деца, които са се явили на изпитите, от Гоце Делчев. В момента не се сещам, от Варна има, въпреки че и там има спортно училище, да, но те нямат футбол в спортното училище, мисля, че момченцето. въпреки че тук във футбола и ние даваме деца на тези отбори, като Черно море, да. И при нас също идват. Много добър е приема тази година, защото треньорите имаха възможност за подбор. Има доста от тези ученици, които кандидатстваха на приемните изпити, може би над 10% не са успели да положат приемните изпити. При това коментарите на треньорите на съвещанието, което направихме след изпитите, беше, че са кандидатствали деца с доста добри качества. Те имаха възможност така да направят един добър подбор относно спортно-техническите качества на учениците, които кандидатстваха. Изцяло нов е приема в пети клас. Пети клас всяка година правим една нова паралелка пети клас. Това всъщност за коя поредна година е след четвърти клас? Втора, трета правите, така ли вече? Прием за пети клас или? От самото начало. Ние първата година, 2012 година, когато откриха спортно училище Велико Търново, направихме 4 паралелки. Една пети, една шести, една седми, една осми клас. Така стартирахме и бяха 99 деца. Помня, че едно дете ни достигаше за 100. Да, и оттам ги помня за кръглата цифра 100. И вече те в годините се качват нагоре паралелките и всяка година попълваме задължително с една пети клас. И е само също една пети клас. И е само една, да. Няма... Ние доста трудно я правим тази паралелка в пети клас, защото децата са малки. Да, най-мъничките са. Да, по-трудно ги пускат родителите, особено на общежитие, въпреки че имаме доста деца и в пети клас в общежитието. И момчета, и момичета, което е интересно. И така, момичетата също са много дисциплинирани, много... Разбира се, в началото им е мъчно, трудно им е на децата, но след 2-3 месеца свикват има в пети клас деца от други области, да, нали? Има в пети клас деца от други области, да, които са на общежитие. Тази година си спомням 2 момиченца хамбалистки, имаме от Стражица. Стражица не е друга област, но е друга община, да, в общежитието са. А 6, 7, 8 и 9 клас са също по една паралелка, така ли? Не. Или повече? Значи 6 клас ще бъде една паралелка, въпреки че ще са много учениците в нея. В момента са 30 записани. Много трудно се работи с толкова много деца, но няма как да станат 2 паралелки. В 7 клас са 2 паралелки, в 8 клас нагоре са по 2.
Да, В 8 класа 2, в 9 класа 2, в 10 са 2, 11 2, в 12 е една, тъй като тя е тази паралелка от 2012 година. Децата, които са били в 8 клас, те остават в 12. Тази новата учебна година, 2016-2017, ще имаме първият завършил випуск на спортно училище град Велико Търново и ще имаме първите абитюренти, което е голяма гордост за нас, за вас, тъй като това са децата, които тръгнаха с нас. В какви видове спорт? Всички ли така са обхванати долу-горе от общо популярните спортове, които... Не са всички обхванати в училище. В училище са утвърдени от министъра на спорта, се утвърждават държавния план прием. А те още от тогава са... Да. И са утвърдени баскетбол, бадминтон, борба, лека атлетика, конен спорт имаме. Той е фактически, може би, най-атрактивният спорт, тъй като го има само при нас и в Стара Загора. В София в нито едно спортно училище няма конен спорт. Хандбал и футбол. Хандбал, футбол, художествена гимнастика имаме. Да ни пропусна някой спорт. Художествена имате от самото откриване или сега? Да, от откриване. Имаме така амбиции и положителни намерения на клуба. Заявяват клуба по волейбол Царевец, мисля, че се казва, в Велико Търново. Също до година да поискаме утвърждаване на прием в този спорт. Изключително популярен спорт за България. В същото време много добре работещ клуб в Велико Търново, с много деца, имат доста постижения. Има клубове в Търново, които имат постижения, но нямат утвърден държавен план прием в спортно училище, тъй като самите клубове не са заявили това желание. Всъщност, каква е процедурата? Самите клубове, например, имаме тук стрелба, имаме... Стрелба? Каква стрелба? Стрелба с лък имаше. Стрелба с лък, Димитров, Познаваме се много добре. Ние 20 години сме били колеги с Димитров. Тоест президента на един той клуб не е трябва да изявил желание. Президент до вас? Не е до мене. Президента на клуба трябва до 20 декември с писмена заявка да заяви желанието на клуба, че иска да бъде утвърден спорта му в училището, като предложи обаче бройки в различните възрастови групи, колко деца би могъл да предложи, предложи в различните възрастови групи за обучение. И тогава, заедно с този, който е председател на клуба, директора на училището предлага с едно мотивирано искане на министъра на спорта да утвърди този вид спорт в училище. И така става заявката. Не е много тежка процедурата, но е отговорна от тази гледна точка, че трябва клубовете наистина да имат това желание. Добре. Кога продължава ли всъщност приема? Останаха ли свободни места? Знам, че има втори тур. Има спортове, в които има все още свободни места. 19 и 20 август е втория тур на приемните изпити за попълване на незаетите места. Има незаети. В конния спорт имаме незаети места, в лека атлетика, в най-малко незаети места има в футбола. Обяснимо. Там е най-голямо желанието при нас, специално в Велико Търново. Клуба работи много добре с училището, изключително. И ръководство на клуба в лицето на господин Нанков и треньорите също, детско-юношеската школа. Изобщо имаме много голямо разбиране. Там са и легендарни футболисти. Наистина има легендарни футболисти, представители на треньорския щаб. Като Георги Георгиев, Никола Велков, който е директор на детско-юношеската школа, да не обидя някого. Също и Стефан Николов,
Манзата, който се изяви на музикалното поприще. Той не е треньор при нас, но е треньор в клуба, води малки групи. И така. Детската школа е много просто. Детско-юношеската школа има много деца, много голямо желание, много добре работят треньорите, но няма къде да тренират. Това е всеизвестно на цялата общественост. Просто наистина е обидно за нашия град да нямаме тренировъчни игрища, градове, които са много по-малко от нас, с много по-слабо развита спортна дейност, разполагат с игрища, ние нямаме. Именно, да. Аз тях визирам, много деца идват оттам при нас. А добре, докъде стигна този терен на спортното, нали? Спортното училище, футболен терен? Да, тренировъчно игрище. Това проект е към Министерството на спорта. Община Велико Търново кандидатстваха, одобриха го Министерството на спорта. Знам, че е одобрен, започна. Да, но нямам представа какви са пречките. Предполагам, че са финансови и са от страна на Министерството на спорта. Нашата община се изпълниха абсолютно всички ангажименти, цялата документация, всичко, което беше необходимо, направиха, за да могат да станат нещата, но проектът не е европейски проект, той е по национална... От национална бюджет, на Министерството, нали? Да, от Министерството на спорта. По една да наредба към Министерството. Забавение, да. Сега не знам, нямам идея какви са точно причините. Ще бъде реализиран въпросът, че децата дано да бъде по-скоро реализиран, да, защото ние на община Велико Търново кандидатствахме и за тренировъчно игрище към стадион Ивайло. Също е одобрен проекта и също няма финансиране. Сега за нас е най-добре да бъде реализиран този проект, който е над училището, защото е близо, удобно е за децата. И въобще... подходящо място. Да, много е близо във връзка с учебно-тренировъчния процес. Няма да обикалят целия град напред-назад. Имайте на предвид, че другите спортове, все пак всички треньори по-рано казваха, вие все футболистите, всичко за футбола, всичко за футбола. Сега малко повеченката се обърна, тъй като залите на стадиона, особено южните зали на стадион Ивайло, ги ремонтираха със съдействието пак на общината. Изобщо имат доста добър вид и доста добри условия. Бяха в много трагично, ужасно състояние. Сега могат открита лекоатлетическа писта, закрита лекоатлетическа. Закритата беше някакъв ужас. А сега просто се отговаря на европейски изисквания, на стандарти. Нормално е да се работи. И се оказа, че всъщност най-ощетен е цар футбол. А пък най-много желаещи. Най-много желаещи, има добре, освен конния спорт, къде има още незаети или пък свободни, да кажем? Конен спорт, лека атлетика, баскетбола също имаме свободни места. За борбата не съм сигурна, мисля, че също има. Ние работим с 3 клуба по борба. Единият клуб е Илия Павлов, който е Мирослав Колев. Там има най-много деца и с най-много успехи, фактически най-много медали от държавни първенства. Нас ни интересуват медалите от държавни първенства и нагоре. Балканиади, европейски и световни. Евентуално, дай Боже, световни и олимпиади. Да имаме щастието. Нов клуб но е с много деца и доста добре работят. Клубовете по борба, фактически 3 клуба не са много стари, които имат договори с спортно училище. На Лако Лаков клуба е Михаил Ганев и Радослав Великов. Той мисля, че го регистрира миналата година. Също има там едно момченце Станислав, който се класира
взе сребърен медал и даже го извикаха в националния отбор. Беше на лагер с националния отбор тази година. И от тази година работим и с Виктори, другия клуб, Виктори, който е на Николай Викторов. Да. И те... доста добре работим с този спорт. В конния спорт има доста малко деца, но пък там са може би най-големи успехите. Там имаме участници на Балканяда, на Европейско първенство. Имаме класирани в момента момичета. Момичетата ни са с по-големи постижения от момчетата. Да, има нещо такова. Съм канил тук ваши ученици. Много добре, да, работиме с този клуб и въобще там дисциплината е на много добро ниво също и успехите много трудно се работи. И тук има и база много хубава на нас, много хубава база, но и треньорите работят много и Захария и Мишо там поддържат. Да, Захария е на щат при нас, а пък Михаил Костов е председателя на клуба, който президенти има само Българския футболен съюз. Добре, президенти са в страната, има президенти в Българския футболен съюз, има президенти. Добре. А бадминтона, как изпълни ли се там? Също имаме свободни места, има прием в бадминтона, но има и свободни места. В повечето спортове. Той е един всъщност? Той е един клуба по бадминтон, с който работим. Аз не знам, в Търново може да има и друг клуб, но ние работим с бадминтон сквош клуб на Димо Димов. Да, Димо Димов. И председателя на клуба е и треньор при нас. Да, на щат при нас. Сега много добре работим с клуба по баскетбол Етър 49. Интересно, че в последните 2 години има много момичета, които желаят. Аз, доколкото знам, Стефан Стефанов, който се върна от Русия, започна да работи с момичета, но в малки възрастови групи. Все още тази година е започнал да работи към Етър 49. Аз се очудвам, че и във футбола момичета, в баскетбола момичета. Много, какъв е този интерес от... жените майче станахме така по-мъжки момичета от вас, мъжете. Не знам защо така. Не, слава Богу, художествената гимнастика няма момчета, нали? Казвам, слава Богу. Но просто прави впечатление така по-силовите, дори в борбата. В борбата, да. В борбата... Не знам дали имате вие. На национално ниво. Имаме, да. Имаме, но национално ниво, мисля, че надеждите и на олимпиадата са в жените. Което не е много добре, ако питате мене, но... Не знам, да. Нека да има спорт, така да има желание от младите хора. Да, хубаво е силовите спортове да не давате преднина мъжете, да си ги държите ви да носите медалите от олимпиади. Баскетбола, футбола и тези борбата са си... Вече 2 момчета от този клуб, които са наши ученици, заминаха в Англия, което е и повод за радост за нас, за това, че действително работят много добре, но в този клуб, но в същото време пък, нали, така, тези, на които трябва да очакваме резултати и слава, заминават да я носят за други страни. Радостин Папазов замина преди 2 години и това лято заминава Евгений, негов съотборник, пак от Етър 49. Все добри момчета за Англия. Заминават в Англия се едва. Не е хубаво, ето там може би пък е по-мотивирано и имат 2 момиченца заминаха от хамбалиските. Християна замина за Франция миналата година. И Полина Генчева и тя Християна Гаврилова. Във Франция Полина Генчева замина в Норвегия. Много не ми е приятно, тъй като чувам то заминало, не заминало. Да, малко е тъжно, да. Защото са добри, изключително добри деца и не само в спорта, а и умни, талантливи, интелигентни. Да, изключително хубави деца заминават за чужбина, което
И хубаво и малко тъжно, да. Хубаво е за тях, разбира се. Това е реализация голяма. Да, и за нас е хубаво, че успяват да се реализират не само в България, а навън, което е признание за работата на всички, но пък е малко тъжно за това, че оставаме без тях. Да. И така знам какво добре, за материалната база да поговорим. Общежитието е готовност да посрещне своите нови... Общежитието не е готово да посрещне своите нови обитатели. Предстоят ремонти. Сега лятото. Да, предстоят ремонти. Няма да имаме място за всички деца, които сме ги приели. 75 ученика тази година са живяли в общежитието. Смятайте, от 220 деца. Да, ще се увеличи, смятам, още с поне 12 легла да се увеличи капацитета, за да можем да настаним децата. При нас особеното е, че приема е в малките възрастови групи, т.е. най-големия прием е в 5, 6 и 7 клас. Деца, които са по на 11, 12, 13 до 14 години. Т.е. треньорите вече над 12-13 години приемат готови състезатели. Разбирате ли? Няма как на 14 години ти първа да започва да тренира или пък да му се изграждат някакви спортни качества, навици. Те трябва да са изградени спортисти. В по-големите възрастови групи, учениците, които идват при нас, те идват от спортни клубове или от други спортни училища, които са изградени състезатели. Да, разбира се, те от най-мъничка. Така че основният ни прием е в тези малки възрастови групи, където родителите от по-далечните населени места няма да си пуснат децата на квартира или в общежитие, което не е към училището, Значи първото нещо, което питат, е за общежитието. Общежитието работи на 24-часов режим. По 24 часа има възпитатели в общежитието, има леля. И мога да кажа, че почти 365 дни в годината, като изключим тези двата летни месеца, юли и август, училището затваря само на Коледа и на Великден. Само тогава почиват възпитателите. Иначе работят и събота и неделя, за да може да осигурим състезателния процес. Те състезанията на почти всички спортове са в събота и в неделя. И няма как децата да им кажем, ама не може, нали, трябва да се тръгнете и как да си отидат, примерно, до Асеновград, могат ли да си ходят? Или до Монтана всяка събота и неделя. От Белене имаме много деца. Не е много далеко, но пак не пък и примерно на 20 км. Това е хубаво, че ще се увеличи капацитета, значи близо 100 деца, че спокойно ще могат така 90 деца да се... 100 деца няма да са, но 90. Може би 80, до 85, ако успеем да направим капацитета, А какво е наложително в общежитието като ремонт? Наложителен е цял... Не. Нови стаи. Нови стаи, това е. Всякакви други текущи ремонти ги правим и през годината. Добре. Що се отнася до училището? Ще има ли класни стаи за всички? Подсигурено всичко? Няма как да няма, защото те на смена са децата, нали? Не може. На целодневен режим на обучение работят спортните училища. Така е записано и в Закона за народната просвета, и в Закона за физическото възпитание и спорта. Тоест, те имат дворазови тренировки, сутрин тренират, идват на училище, учат, обядват и след това заминават пак да тренират. Така че няма как да бъдат на смени. Абсурд. Те реално са цял ден на училище. Като излязат в 6 часа сутринта, се прибират в 6-7. Трябва да е много добра. Перфектно, както се казва, и в училище, и общежитие, и тренировъчни бази. Точно така. Имаме много голяма надежда във връзка с реновирането на
както на училищната сграда, така и на общежитието към спортно училище град Велико Търново, във връзка с проекта по оперативна програма Региони в растеж, по който кандидатства община Велико Търново за енергийна ефективност и ремонт и обзавеждане на училища и детски градини по образователна инфраструктура, които са към интеграционния план за развитие на община Велико, за градско развитие, на община Велико Търново. Вие заедно с няколко училища и детски градини? Доколкото знам, в Чолаковци училището Владимир Комаров и 3 детски градини в Чолаковци, в нашия квартал Ален Мак детската градина, тя мисля, че е даже най-голямата в града. Тя не е само в квартала, тя е, доколкото знам, най-голяма в града детската градина. И ако не греша, детска градина Пролет, мисля, че се казва, която е в Стария град, там до хуманитарна гимназия. Също е включена в този проект. Надявам се, че ще бъде одобрен на община Велико Търново по този проект, защото наистина има нужда и училищната сграда, и общежитието. Тогава ще дишаме след приключване на ремонтните дейности, ще дишаме доста по-спокойно. Аз съм виждала проекта за нашето училище. Всъщност включен на една сграда, но 2 училища. Ние сме 2 училища в една сграда. Спортно училище и Раковски, което е СОУ. Доста по-добре ще дишаме. Вие имате май повече ученици. Ние имаме много повече ученици. Тях, така, че... Ние с вътрешен договор, 2 директори, си разделяме сградата. Иначе акта за собственост е и на 2 училища. И тази от новата учебна година 2016-2017 спортно училище вземаме и 4-тия етаж на сградата, разбира се, със съгласието на ръководството на Раковски. Фактически се настаняваме на 1-ви, 2-и и 4-ти етаж. 3-ти етаж остава на Раковски. Там са им административните помещения, дирекция, канцелария, учителска стая и така. Всичко, което е останаха си, при тях. Институция. И се надявам, че няма да има проблем. В момента текат точно ремонтни дейности на 4-тия етаж. Стаите, в които ще бъдат като класни стаи, компютърни кабинети. Колко класни стаи там ще бъдат? 3. 3 класни стаите. Стаите са хубави, просто един ремонт такъв козметичен. Мисля, значи те са южни. Мисля, че цялото училище Не цялото училище, корпуса. Корпуса, в който учим, е със сменена дограма. Дограмата сме се сменили ние. Раковски и спортно училище, после след като ние с наши средства, делегиран бюджет и при нас в спортно училище имаме и дарения също от фирма Валда. Ни дариха доста хубаво дарение, за което им благодарим. И на родители, и родители някога имаме, помагат. Имаме дарения, наистина. Имаме и камери дарения от Има видеонаблюдение в училище? Има видеонаблюдение, ако питате мене, малко като данс сме в училище, защото по матурите така беше, нямаме друг вид охрана. Няма физическа Нямаме физическа охрана и за това съм наслагала камери навсякъде. И в общежитието има камери. Камерите, DVR рекордера, пази записа 1 месец. И по всяко време може да се види кой е влязал, къде, във всяка една класна стая има камери, в общежитието има камери, двора също. И не можем цялото дворно пространство да го обхванем с камери, за да осигурим. Имаме нужда от осветление в двора, но няма как сами да се го изградим.
защото е малко страшничко. Надяваме се сега с този проект, като се осъществи при осъществяване на ремонта. Игрището там тренират дечица. Смятайте, че те целият клуб Етър, детско-юношеската школа, тренират на игрищата нашите, които са в доста окаяно състояние вече. В този проект, за който говоря, по който Община Велико Търново кандидатства, за който много се моля всичко да мини благополучно, са включени реновирани и на спортните площадки, които са в двора на училището, което ще бъде доста добре за малките възрастови групи. Те са с много малки размери тези площадки, така че не могат да тренират, примерно, юноши, младша, старша възраст, там тренират пак благодарение на клуба, карат ги с автобусите, Алекс, окей, всеки ден, смятайте, автобуси пътуват до Леденик, Шемшево, самоводени, за да тренират децата на реални размери. Аз говоря за юноши, младша, старша възраст. Не можеш да тренираш на размери 20 на 30 и после да излезеш на един терен на 60 на 90 или 60 на 100. Просто абсурд. Това нещо да стане. Благодарение на това, че Александър Нанков е президент на клуба, не помага. Той просто благодарение на него се осъществява реален тренировъчен процес. Иначе абсурд няма да може да се осъществи. Мъжете, защото и те добра заявка дава. Ферари, да има успехи, защото когато мъжкият отбор има успехи, това дава отражение върху обществената нагласа, интереса. Е по-голям. И така, имат надежди за по-добра реализация децата от детско-юношеската школа. Аз искам само да вметна, че спортните училища от 2011 година са и професионални гимназии. Да, това е важно. Смятам, че това е много добро решение на Министерството на спорта за реализацията на учениците, които завършват спортните училища, защото децата, които постъпват в 5-ти клас, смятайте 8 години, те тренират и участват в състезателния процес на българските спортни федерации. И до сега накрая излизаха без, както в Солтата, без никакъв документ. Излизаха само с диплома за средно образование. А от 2011 година вече в 9-ти клас кандидатстват за професия. В нашето училище работим по 2 професии. Едната е помощник-треньор по вида спорт, който тренират и се състезава съответният ученик. А другата професия е организатор на спортни прояви и първенства. Тя е малко по-икономическа, по-чиновническа, но пък има доста работа за нея, защото няма толкова много кадри, които да се е завършили. В Национална спортна академия има такава специалност. От тази година Национална спортна академия и Великотърновският университет. В Национална спортна академия 1/3 от местата в треньорския факултет и в факултета менеджмент ги оставиха като места за ученици, завършили спортни училища. Тоест, учениците, които са завършили спортни училища, им дават възможност да кандидатстват в Национална спортна академия без изпит. Само класират ги по успеха, който са изкарали от държавният изпит по професия. Тоест, те в 12-ти клас, както професионалните гимназии, се явяват на държавен изпит по професия, по теория и по практика. И оценките, които са изкарали по тях,
ги класират и съответно докато се запълнят местата. Във Великотърновския университет нямам официални данни, но доколкото знам, също доста голям процент от местата в физическо възпитание и спорт. Също мисля, че има такава възможност да ученици завършили спортни училища да кандидатстват без изпит с значи класиране. Училище което е много добре. Хем спортист, хем така ги направиха, че доста добре е. Да, малко е трудно за нас, които работим, защото работим фактически по 3 закона. Закона за народната просвета. Сега от 1 август става закон за предучилищно училищно образование, закон за професионално образование и закон за физическото възпитание и спорта. Така че доста ни е трудно в административно отношение. Не толкова с децата, колкото в администрацията. То не е добре, не да квалифицирам, достатъчно кадри в учебния процес, преподаватели. Треньори ли имате в предвид? Да, треньори ли как, кои водят? Състезателните дейности. Треньори. Значи при нас задължително треньорите, които са треньори в спортно училище, трябва да са треньори и в клуба. В клуба. Да, спортните училища сключваме договор с клубовете, с които работим. Те са тристранни договори. Т.е. договор подписан от директора на училището, от председателя на клуба и от председателя на съответната федерация. Спортна федерация. Те са тристранни договори, които до някъде се договарят взаимоотношенията между тези 3 страни. И ако клуба иска да развива дейност в спортно училище, да има ученици, в състезатели фактически, които да учат в спортно училище, е длъжен да осигури и треньор, който да е на щат в това училище. Тоест, трябва да има треньор в този клуб, който да може да бъде назначен в спортно училище, да бъде с висше образование. Да, изисквания към него. Да, както казвате. Да, той трябва да бъде с висше образование, трябва да има педагогическа правоспособност, трябва да е завършил или ВИФ Национална спортна академия, или трябва физическо възпитание и спорт в нашето училище, в нашия университет, тук Великотърновския. И трябва да имат магистратура, обаче треньорска задължително. Значи, защото тук излизат учители по физическо възпитание и спорт и след това се изкарват магистратурата и няма проблем, И треньорски лиценз също към съответната федерация. Нямаме проблеми с общообразователните предмети по същия начин, както в другите училища. Проблема е в треньорските кадри, наистина, че да учат и те, да се развиват заедно с вас, ако искат Но никак не е лесно да бъдеш треньор, защото пред тях отговорността е не само отговорност, а всяка събота и неделя са в състезателен цикъл, постоянно са на състезания, по лагери, така че общо взето нямат много личен живот, повече професионален. Тази година имаме доста успехи в лека атлетика също. Надявам се, че и до година държавен шампион. Това момченце, където се случи трагичният инцидент с него, е наш ученик. Много тъгуваха децата за него. Аз също в интерес на истината. Аз не знаех, че ваш ученик. Наш ученик е Мартин и беше с много изключително. Така, аз съм много скептично бях с много скептични, тъй като той дойде миналата година, беше в 8-ми клас. В 8-ми клас доста голяма възраст, дете от дом, така много се чудех, но Людмила Георгиева, която е треньор при нас,
от атлетика. Леката, да, 2012 тя настоя. Тя каза, аз поемам отговорността, вземам го толкова голям, но да знаеш, че той ще донесе медали. Има страхотни качества. Има, прочетох, да, друга лекоатлетка, такава Антоанета Селенска. Да, точно така. Тя също преподава, нали? Не, тя е учителка в икономическия техникум. Да, учител по физическо но тя си има клуб по лека атлетика. Мисълта ми е, че тя също ми се обади за това момче. И каза, т.е. имах протекции, за него. Те казаха, и двете треньорки казаха, разбери, че има качества и ще има успехи. И действително двукратен държавен шампион стана тази година на шестобой. 6 дисциплини в леката атлетика с много добри постижения. И как това не му е помогнало да изплува в тая река? Значи, как? Срещу природата просто човек е безсилен. Тя, Людмила Георгиева, същия ден бяхме заедно през целия ден, тъй като бяхме в София на Националната учителска конференция. И се надяваше, че физически много добре подготвен, много силен. До последно се надяваше, че ще успял да се измъкне и да оцелее това дете. Но просто природата, никой не може да се бори срещу нея. Много жалко, наистина. Много жалко, че едно дете с качества и въобще не само, нали, то за всеки човешки живот, но много тъгуваха децата. Аз ще да питам как изключително, много. Ходили са на погребението, много тъгуваха. Бяха те са много хубав колектив в леката атлетика, там в този клуб. Много хубаво работят. Ами тя, защото е малко и отборна. Може би. Атлетика не е само така за индивидуална. Нали има и индивидуална е, но но в същото време съм много сплотен колектив. Ще го преодолеят децата, но все пак е загуба, казвам още веднъж. Много лошо, изключително. Това е. Случват се такива. Понякога на човек каквото му е писано, както казват старите хора, нали? Точно. Добре, каква година изпращате вие като цяло? Предходната изпращаме доста хубава година. С много постижения. За нас, значи аз смятам, че в спортните училища не трябва да се гони количеството ученици. Те сами си идват при вас, тъй като трябва за нас да са важни успехите в спорта. Съответно и учебните резултати също, но аз стигам до извода, че много рядко ученици, които имат успехи като спортисти, са слаби ученици. Обикновено тези ученици, които са добри спортисти, са и интелигентни деца и добри ученици. Спортуващите, добрите спортисти, успелите спортисти, тези спортисти, които имат постижения, те са умни хора и са интелигентни, имат доста голям интелект. Някои от тях може да не могат да се изразяват добре и да говорят хубаво пред публика, но всъщност това не е гаранция за интелекта на един човек, защото ние съдим по това, вие журналистите, нали, хората обикновени, ти казваме, този е такъв или слагаме някакви качества. Говоря за хората, По принцип, трябва да кажем, и аз така да изразя мое мнение, че спортистите, все пак техният талант е там, в спорта, там е тяхната сила. Ние не можем от тях да искаме да са математици. Глупав човек спортист няма. Ама не може да изискаме да са литератори и математици, тъй като тяхното е... Напротив, имат доста, интелигент, тези, които имат медали и постижения, те са и добри ученици. Доста интелигентни деца, На такива сериозни състезания няма как да си посредствен, точно. Така е, така че надяваме се на
още медали в следващата състезателна година. Тя всъщност тази не е приключила. За нас годините не са... те състезателните години не са учебни. За нас годините са календарни. Състезателните години са календарни. Лятото, конния спорт, основните им състезания са сега в лятото. Хамбалистките бяха на плажен хамбал, върнаха се от Гърция, на трето място са. Знаете, станаха жените държавни шампионки. Тук хамбала е просто... Много хубави момичета, изключително и като ученички много добри. Играете в старша, играете за жени, в клуба много добре работят. Там, където в клубовете структурата е добре организирана, има и успехи. Треньорите работят добре и на ръководството си на мястото има съответни успехи. Надявам се и на повече международни успехи. Медали от държавни първенства. Това също е много важно. Най-важното е при нас. Най-важни са медалите. Медалите от държавни първенства, живот и здрави медали имаме от Балканиада, живот и здрави медали от европейски, от световни и дано да съм жива и медал от Олимпиада. Дай Боже, така и това да се случи. Да доживее и това е най-важно за едно спортно училище. Това е признание, че вие сте си свършили много добре работата. Да, точно така. Така сте ги възпитали децата и за мен аз смятам, че спорта е единственото средство, което може да изкара хората на площадите и по улиците да се радват и да се прегръщат. Няма друго нещо. Няма други постижения, които да доставят такава голяма радост. Ви виждате, в момента тече европейското по футбол. Исландия станаха национални герои. Президента на Исландия казаха, че снощи е бил на мача с цялото си семейство. Няма друг форум, освен спортният форум, който такава гордост да предизвиква в една нация. Така че смятам, че трябва да се радваме на нашите деца, да ги поощряваме. Никак не им е лесно. В 6 часа стават, някои стават в 5, които пътуват. В 8 без 15 им започват тренировките, завършва в 9:15 тренировката, 10 без 20 започват училище, приключват различните класове различно и пак различните спортове, след обяд пък по график, някой от 2:30, от 3. Това искам да кажа, че в 7... Значи зимата с раниците на училище, не само с раници, с учебници, с тренировъчните екипи. Събота и в неделя са на състезания. Това е техният режим, в който живеят. И смятам, че заслужават уважение и респект тези деца. Само като ги видя сутрин с раницата, с учебниците на гърба, малките 5 в 6 клас и приметнали през рамо другите раницата с тренировъчния екип, си ги представете как се движат. Представям сега, знам, че те са много... Просто няма друга сфера, освен спорта, в която според мен да предизвиква такава голяма, въпреки че има, разбира се, изкуството и музика и художниците ни са гордеем, но спортната вълна е като война. Не знам, също моля се дано един ден да сме живи, да преживеем. Да, 6 човека от националния отбор на България са бивши футболисти на Етър, 5 са възпитаници на спортно училище на Велико Търново. Бончо Генчев е на Ловешкото спортно училище, но всички са възпитаници на спортни училища. Няма от нищото, няма как да стане нещо. И така. Така че искам да благодаря на нашите ученици,
които са не само ученици, които са едни бойци, голяма част от тях, за успехите, за гордостта, която се надявам, че ще продължават да носят не само за училището, а и за града, също на техните родители, за това, че са съпричастни на... И ги подкрепят, защото да, това е подкрепят важно. ги, смятайте, родителя... те събота и неделя са по състезания, могат да лежат от тях пред телевизора, нали? Палят колите, заминават постоянно с децата си, живеят с състезателния процес на децата си, с техните трепети. Режим направо за живеят. Да, направо с техния режим, правилно. И също и на целият колектив, на треньорите, на учителите в училище, на възпитателите в общежитието. Никак не им е лесно и на тях. Там отговорността е много голяма. Казахте? 4 са. 4 възпитатели. Сега, като ще се не, увеличи на този етап не. Достатъчно добре. Не, аз фактически, когато стане и третия етаж общежитие, тогава вече, да. Като се увеличат стаите, тогава вече ще имаме нужда, да, и от още възпитатели. Аз също ви благодаря, така че с наистина желание и с любов работите тази професия и се обичате вашите ученици и как се гордеете с техните постижения. Да, благодаря. Рядко се това при директори да се види, но това е хубаво. Аз съм 30 години била учителка, така че да се кажа колко години съм била така че пожелавам и следващата 2016-2017 също много успешна за вас. Да, надявам се да е по-успешна. Още по-успешна. Да, следващата състезателна година, 2017, като започне да приключим и тази с още медали. Надяваме се и от Европейското първенство по конен спорт да имаме медал. Ще имаме представители. Щастливи, и аз и града ни тук голямо надежди залагаме. Така че успех! Благодаря ви за това участие. Уважаеми зрители, ще продължим след рекламите.